Бога стихията. Еми, край за време. Здрасти. Трябва да може. Трябва да. Боле, дедата нямаше. Тук масата тук празна, няма нищо. Аз като дойда, вече вие ще ми кажете в София, като дойда в офиса, защото сега нямам такава възможност тук, където съм няма. Има да има всъщност инвестиционна, аз чак сега съм. Но бих искала, нали, но вас да го кажа.